Пета глава. Ментовите кончета. Ей! Провикна си мистър Банкс сърдито, докато търсеше нещо в поставката за чадъри във вид на слонско краче, която стоеше в антрето. Какво има пак, Джордж? Попита мисис Банкс от кухненското стълбище. Някой ми е взел бастунчетата, изръмжа мистър Банкс като наранен тигър. Ето ги, сър, каза Мери Попинс, слизайки по стълбите от детската стая. В едната си ръка държеше абаносово бастунче с сребърна дръжка, а с другата полюляваше пепеляво-сиво бастунче с изящно извита дръжка. Без да казва повече нищо, тя подаде бастунчетата на мистър Банкс. О, каза той малко очудено. Защо са ти трябвали, Мери Попинс? Надявам се, че не те боли крак. Не, сър, благодаря ви, изповтя тя и от горделивия тон на гласа й стана ясно колко я е обидил мистър Банкс. Хм, болен крак. Сякаш можеше да има някакво съмнение за отличното състояние на нейните крака, както и на всяка друга част от нейното тяло. Ние бяхме ги взели, едновременно казаха Джейн и Майкъл, надничайки иззад Мери Попинс. Вие? Че какво е станало с вашите крака? Да не би да сте куци, хроми или какво? Нищо ни няма, каза Майкъл тъжно. Трябваха ни бастунчета за игра на кончета. Какво? Абаносовото бастунче на прат Чичо ми Хърбърт и бастунчето, което спечелих на църковния празник. Вие луди ли сте? Мистър Банкс едва вярваше на ушите си. Ами, ние нямахме какво да яздим, измрънка Джейн. А защо не яздите дървеното конче, добрия стар Добин? Провикна се мисис Банкс от кухнята. Мразя стария Добин, той скърца, каза Майкъл и тропна с крак на майка си. Добин не може да отиде никъде. Ние искаме истински коне, възрази Джейн. И аз трябва да ви ги осигуря, разбира се. Мистър Банкс ядосано се разхождаше и сантрето. Храната три пъти на ден не е достатъчна. Топлите дрехи и обувки са просто дреболии. А сега искате коне. Вижте ги тях. Коне искат. Сигурни ли сте, че не бихте предпочели Камила? Майкъл погледна баща си обидено. Наистина, мислеше той, какво шокиращо поведение. Но на глас каза търпеливо: Не, благодаря ти, само коне. Добре, ще ги получите, когато цъфнат на лъмите, а луната стане синя. Само това ще ви кажа. Отряза ги мистър Банкс. И колко често се случва това? Попита Джейн. Мистър Банкс я погледна в бесено. Какви глупави деца имам, си помисли той. Не могат да различат една поговорка. О, веднъж на хиляда години или някъде там. Ако имаш късмет, веднъж в живота, каза той с досада. И като бутна абаносовото бастунче в слонското краче, той закачи пепеляво сивото на ръката си и се отправи към Сити. Мери Попинс се усмихваше, докато гледаше как тръгва мистър Банкс. Това беше една странна, потайна усмивка. Децата се чудеха какво ли означава тя. Мисис Банкс се изкачи панически по кухненското стълбище. О, господи! Мери Попинс, какво мислиш, че е станало? Песът на мис Ларк, този отвратителен желания, е влязал и е изял гумите на количката. Да, госпожо, отвърна Мери Попинс хладно, сякаш нищо, на което желание беше способен, не можеше да я очуди. Но как ще се справим с пазаруването? Мисис Банкс почти щеше да се разплаче. Наистина не знам. Мери Попинс тръсна глава, демонстрирайки, че нито кучетата, нито количките са нейна работа. О, трябва ли да ходим да пазаруваме? Хленчеше Джейн. Писна ми от ходене пеша, каза Майкъл троснато. Сигурен съм, че е лошо за здравето ми. Мисис Банкс не им обръщаше внимание. Мери Попинс,
предложи тя нервно. Дали би могла да оставиш Анабел днес вкъщи и да вземеш Робъртсън Ай да носи чантите? Но той е заспал в ръчната количка, информира ги Джейн. Тя беше погледнала през прозореца, точно след закуска, и бе видяла, че и този път той не пропуска сутрешната си почивка. Е, няма да спи там дълго, каза Мери Попинс и гордо излезе в градината. Тя беше абсолютно права. Той не спа там дълго. Трябва да му е казала нещо наистина ужасно, защото когато децата се довлякоха до портата на градината, Робъртсън Ай вече ги чакаше там. Стегнете се, ако обичате. Стига сте се влекли. Това не е парад на костенурките. Мери Попинс хвана близнаците за ръцете и те тръгнаха бързо заедно с нея. Ден работа, ден почивка, винаги едно и също. Не мога и за момент да си почина. Робъртсън Ай се прося широко, даде шапката си на Джейн да я носи и тръгна, препъвайки се с полузатворени очи. Мери Попинс вървеше по главната улица и от време на време се поглеждаше в витрините, за да се наслади на собственото си отражение. Чудесно! Мислеше тя, когато нейната права слаба фигура с шапка с гълъбово перо се появяваше ту в една, ту в друга огледална витрина. Първата спирка беше при мистър Тримлет. Това беше магазинче за железария, кухненски метални принадлежности и градинарски инструменти. Един капан за мишки. Още с влизането си прочете тя високомерно от списъка на мисис Банкс. Мистър Тримлет беше едър, кокалест човек с голямо червендалесто лице. Той седеше зад тезгяха с шапка, кривната на тила му. Сутрешният вестник беше опънат пред него като стар китайски параван. Само един? Попита нелюбезно, надникна иззад паравана си, погледна Мери Попинс и добави важно. Съжалявам, мис, заради един капан не си заслужава да ставам. Поклати глава той и тък му щеше да се скрие зад вестника, когато се натъкна на нейния поглед. Червените му бузи станаха лилави. Просто се пошегувах, каза бързо. Не исках да ви обидя. Разбира се, бих ви продал и половин капан за мишки, щом като е за вас. Да не говорим, че бих приложил и едно чудесно парченце сирене към него. Една месомелачка, каза Мери Попинс, фиксирайки го с поглед. Ще хвърля вътре половин кило месо за късмет, каза мистър Тримлет язвително. Мери Попинс не обръщаше внимание. Половин дозина телчета за миене, една кутия пчелен восък, една четка за паркет, четеше тя бързо. Къща ли обзавеждате? Усмихваше се нервно мистър Тримлет, докато опаковаше покупките. Пакет пирони и градинско гребло, продължи тя. Мери Попинс гледаше точно през червендалестото му лице, сякаш беше направено от стъкло. А какво ще кажете за дървените трици? Попита той. Тези, които децата са разсипали. Мери Попинс се огледа. Джейн, Майкъл и близнаците се бяха настанили удобно на един дебел кафяв чувал, който под тежеста им се бе сплескал и едно поточе дървени трици се беше изсипало на пода. Очите й блеснаха. Ако не станете веднага, започна тя. Гласът ти беше толкова страшен, че те скочиха на краката си, без да изчакат края на изречението. Робъртсън Ай, който беше заспал в една градинска количка, се събуди и започна трескаво да събира покупките. «Просто искахме да си починем», измънка Майкъл. «Още една дума и ще видите вие почивка. Предупреждавам ви», каза тя бясно. «Няма нужда да плащате», заяви мистър Тримлет, бързичко смитайки триците. «Довиждане», добави учтиво, все още опитвайки се да се държи приятелски. Мери Попинс го изгледа високомерно. «Имате боя на носа», съобщи хладнокръвно и излезе от магазина. И така, тя закрачи като виелица по главната улица. След нея
тръгнаха като опашка на комета, децата и Робъртсън Ай. В хлебарницата Мери Попинс купи един самун хляб, две кутии сладкиши и малко бисквити с джинджифил. «Не се притеснявай за мен», въздъхна Робъртсън Ай, докато тя го товареше с покупки. «Няма», отвърна бодро Мери Попинс и се забърза към зарзавачийницата да купи грах, боб и череши. «Последната сламка чупи гърба на Камилата», каза Робъртсън Ай, когато тя му стовари и тях. «Така казват», отбеляза Мери Попинс с хладна усмивка и отново погледна списъка си. Следваше книжарницата, където тя купи шишенце мастило, после беше аптеката, откъдето взе пакет си напени лепенки. Робъртсън Ай опря брадичката си в покупките и уморено затвори очи. Джейн и Майкъл много го съжаляваха, но много по-мъчно им беше за самите себе си. По това време те вече бяха стигнали края на главната улица. Но Мери Попинс не се спираше. Децата се спогледаха и въздъхнаха. Нямаше повече магазини. Къде ли би могла да отиде? «О, миличка Мери Попинс, краката ми ще се счупят!» замоли се Майкъл, демонстративно накуцвайки. «Не може ли да се прибираме вече вкъщи, Мери Попинс? Обувките ми се изтъркаха!» оплакваше се Джейн. Близнаците също започнаха да циврят и хленчат като две непоносими паленца. Мери Попинс не се трогваше. «Всички сте лиглювци, да знаете, като мекотели сте!» Тя бутна списъка с покупките в чантата си, изсумтя високомерно и бързо зави зад ъгъла. След нея подтичваше Робъртсън Ай, накичен с покупките като коледно дърво. Накрая се влачеха оплакващите се деца, забили погледи в земята. «Да, но мекотелите не ходят да пазаруват», каза Майкъл сърдито. Той беше толкова уморен, че почти не му пукаше дали Мери Попинс го чува или не. Откъм парка повя нежен ветрец, изпълнен със сутрешни аромати. Миришеше на вишнево дърво и мъх и на още нещо, което беше странно познато. Какво ли можеше да бъде? Джейн подуши въздуха. «Майкъл!» прошепна тя. «Мирише ми на мента!» На Майкъл му беше много криво, но за нищо на света не би позволил на Джейн да подуши нещо, което той да не усети. Затова сбръчка нос, като малко сърдито кученце. Призна той. «На мен също!» Изведнъж и двамата забелязаха червено-зелен чадър. Той стоеше на улицата пред желязната ограда на парка. До него беше облегнато голямо бяло табло, на което седри черни букви пишеше: «Мис Калико, сладкарка, кончета под наем». Децата зяпнаха, защото под червено-зеления чадър седеше една от най-странните фигури, които те някога бяха виждали. В началото не можеха да разберат какво беше това, защото то искреше и блестеше като диамант. После видяха, че е една дребна възрастна госпожа с слабо сбръчкано жълто лице и гъста къса бяла коса. Искренето и блясъкът идваха от нейната дреха, покрита от яката до петите с кърфички. Те обгръщаха цялата, като иглички на таралеж, и както и да се мръднеше, блестяха на слънцето. В ръката си тя държеше бастунче за яздене и от време на време потупваше с него някой от минувачите. «Ментови захарни пръчки, изгодни цени, направени от най-фината захар!» викаше тя с пискливо гласче всеки път, когато пляскаше някого с бастунчето. «Хайде, Майкъл!» каза Джейн възбудено и веднага забрави колко бе уморена. Майкъл нямаше никакво желание да се държи приятелски. Беше решен да не изостава в нищо. Затова позволи на Джейн да го хване за ръка и да го замъкне към раирания чадър.
Щом се приближиха към изкрящата фигура, те видяха нещо, което ги накара веднага да огладнеят. Това беше един стъклен буркан, пълен с захарни ментови бастунчета. Имаме в момента захарни с мента. Най-добра цена! На-на-на-на-на! Пееше дребната възрастна госпожа, размахвайки бастунче. Точно в този момент тя се обърна и забеляза разпръснатата групичка. Тъмните й очички светнаха като малки черни зранца касис. Протегна малката си ръчичка. Ах, не мога да повярвам! И ако това не е Мери Попинс, колко добре изглеждаш! Да ти се връща тъй да се каже, мис Калико, учтиво отвърна Мери Попинс. Чулте, господ, каза мис Калико. Ако разбираш какво искам да кажа, добави тя с усмивка. Блестящите и черни очи се обърнаха към децата. О, Боже Господи! О, небеса! Каква е тази четворка кисели физиономии? Вие всички изглеждате, сякаш сте си загубили нещо. Да, своето настроение, каза Мери Попинс начумерено. Веждите на мис Калико подскочиха и кърфичките й блеснаха. Как е възможно? Щом е загубено, трябва да се намери. Това е закон. И така, къде го загубихте? Малките черни очички оглеждаха децата едно по едно и всички се почувстваха някак виновни. Мисля, че някъде на главната улица, прошепна Джейн. О, лелей! Толкова далече от тук. И защо сте го загубили, ако мога да попитам? Не ни се ходеше повече пеша, започна Майкъл срамежливо и се изчерви. Но той така и не си довърши изречението. Мис Калико го прекъсна с високо пронизително коткодякане. А на кого му се ходи пеша? На кого? Кажете ми, никой не иска да ходи пеша и аз не бих го направила дори да ми платите дори за чувал рубини. Майкъл се опули. Дали е възможно това? Наистина ли беше намерил най-накрая пораснал човек, който да има същото мнение за ходенето пеша като него? Ами да, аз, например, не съм ходила от векове, каза мис Калико. Нещо повече. Никой от моето семейство не го прави. Какво? Да стъпят на земята с двата си крака? За тях това би било голямо унижение. Мис Калико размаха бастунчето си и кърфичките й заблестяха ярко. Тя поклати пръст към децата. Послушайте съвета ми и винаги яздете. Ходенето пеша само ще ви накара да пораснете. И какво печелите? Абсолютно нищо. Яздете, казвам аз. Яздете и вижте света. Но ние нямаме какво да яздим, запротестира Джейн и се огледа да види какво язди мис Калико. Защото, въпреки надписа «Кончета под наем», наоколо не се виждаше дори някое магаре. Нямате какво да яздите, змии и гущери. Това е едно много неприятно положение. Гласът на мис Калико прозвуча задгробно, но черните и малки очички блеснаха дяволито, когато тя погледна към Мери Попинс въпросително. Мери Попинс и кимна в знак на съгласие. Можеше и да е по-зле, възкликна мис Калико и грабна цяло снопче захарни бастунчета. Щом като си нямате коне, какво ще кажете за тези? Те ще ви помогнат поне малко. Имате късмет, че днес е ден за сделки. По този начин мога да ви ги дам на цена една кърфица парчето. Ароматът на мента изпълни въздуха. Четирите изгубени настроения се връщаха пълзешком, докато децата претърсваха дрехите си за кърфици. Те се смееха и кикотеха и надничаха и търсеха,
но никъде не можеха да намерят дори и една кърфица. О, какво ще правим, Мери Попинс? Проплака Джейн. Ние нямаме нито една кърфица. Надявам се, че нямате, отговори тя със умтене. Децата, които аз гледам, са много спретнати. Техните дрехи никога не се държат на кърфици. Мери Попинс изсумтя презрително, след това обърна ревера на сакото си и подаде по една кърфица на всяко от децата. Робъртсън Ай, който си подремваше облегнат на оградата, оплашено се събуди, когато тя подаде една и на него. Забудете ги! Изписука мис Калико, като се наведе към тях. И не се притеснявайте, ако ме боцнете. Аз съм прекалено жилава, за да ги усетя. Те мушнаха кърфиците си сред останалите и нейната рокля, като че ли заблестя по-ярко от всякога, когато тя им подаваше захарните бастунчета. Със смях и радостни викове, децата ги грабнаха и започнаха да ги размахват, а ароматът на мента стана още по-силен. «Сега дори не бих имал нищо против и да походя малко», възкликна Майкъл, налапвайки края на своето розово-бяло бастунче. Изведнъж се чу пронизително тънък писък, но Майкъл беше прекалено зает, за да му обърне внимание. «Аз пък няма да ям своето», каза Джейн бързо. «Ще си го запазя завинаги». Мис Калико и Мери Попинс си размениха някакви странни погледи. «Ако можеш», закоткодяка мис Калико силно. «Вие всички можете да ги пазите. Забуди кърфицата силно и не ми обръщай внимание», подаде тя едно бастунче на Робъртсън Ай, а той забоде силно своята кърфица в ръкава й. «А сега», каза Мери Попинс учтиво, «ако не извините, мис Калико, ние ще се прибираме вкъщи за вечеря». «О, чакай, Мери Попинс!» спря Майкъл. «Ние не сме купили захарно бастунче за теб!» В този момент една ужасна мисъл дойде в главата му. «Ами, какво ще стане, ако тя няма повече кърфици? Ще трябва ли той да раздели пръчката си с нея?» «Хм!» каза тя и вирна глава. «Аз не се притеснявам, че мога да си счупя краката, както някои хора, които бих могла да спомена». «Извинете, че така се смея, но как може тя да има нужда от бастунче?» Мис Калико се заливаше от смях, като чуроликаща птичка. Сякаш Майкъл беше казал нещо невероятно смешно. «Е, беше ми приятно, че се срещнахме», каза Мери Попинс и стисна ръката на мис Калико. «Удоволствието беше мое, уверявам те, мис Мери Попинс. И така, помнете моя съвет. Винаги яздете. Довиждане, довиждане!» Чуроликаше мис Калико. Изглежда, тя съвсем беше забравила факта, че никой от тях няма ком. «Имаме в момента захарни с мента. Най-добра цена, на-на-на-на-на!» чуха децата нейния глас. «Имате ли кърфица?» попита тя един минувач, добре облечен господин с очила и куфърче в ръка. На куфърчето със златни букви пишеше: «Пратки до председателя на камерата на лордовете». «Кърфица ли?» попита господинът. «Разбира се, че не. Откъде мога аз да имам такова нещо като кърфица?» «За нищо, нищо такова е правилото. Не може да получите захарно бастунче, щом като нямате кърфица». «Вземи една от моите, аз имам много», каза една голяма дебела жена, която минаваше покрай него. Тя закачи кошницата си на рамо, издърпа цяла шепа кърфички от шала си и ги предложи на председателя на камерата на лордовете. «Само една кърфица, изгодни цени, никога не плащайте две, щом като ви искат една», куткодякаше мис Калико. «Ох, вие пък с вашите правила», със смях каза дебелата жена и мушна една кърфица в полата на мис Калико.
Хайде, пиленце, дай ми едно здраво бастунче, хайде. Аз не съм добрата фея, миска Лико и подаде дълго, дебело захарно бастунче, което тя сграбчи и се подпря на него с цялата си тежест. Нахранете птиците, 2 пенса плика. Благодаря ти, миличко, викаше дебелата жена весело. Майкъл, възкликна Джейн, яхна от очудване. Струва ми се, че това е жената с птиците. Но преди той да й отвърне, се случи нещо странно. Когато дебелата жена се подпря с цялата си тежест на бастунчето, то леко подскочи. След това се мушна по широката й пола и понесе жената във въздуха. Горе, чудесно! Вижте ме! Жената с птиците с една ръка се вкопчи в ментовото бастунче, а с другата стисна дръжката на своята кошница. Бастунчето се понесе над паважа и над оградата. Децата се опулиха от очудване. Дръж се здраво! Оплашено изкръщя Майкъл. И ти се дръж здраво, отвърна му жената с птиците, защото и неговият бастун вече подскачаше. Хей, Джейн, и моят го прави същото, извика Майкъл, когато захарният му бастун го понесе бързо нагоре. Внимавай, Майкъл, викна Джейн. Но точно в този момент нейното собствено бастунче затрепери и направи един дълъг скок. Изви се заедно с Джейн по следите на бастуна на Майкъл, следвайки розово-бялата му опашка. Скачаше и се мяташе под нея като истински кон, а тя го държеше с ръка за врата вместо юзди. Яздеше над короните на вишневите дървета, подмина люляковите храсти и една странна фигура. Това беше Робъртсън Ай, чието ръце бяха пълни с покупки. Беше легнал по дължина на своето бастунче и яздейки, продължаваше да дреме. «Ще те заведа до дъба, Джейн!» извика Майкъл, когато тя го стигна. «Спокойствие, моля! Никакви игрички с коне, Майкъл! Нахлопете си по-здраво шапките и ме следвайте!» Мери Попинс бързо мина покрай тях на своя чадър с дръжка като глава на папагал. Тя седеше на черните му купринени сгъвки, изправена и уверена, сякаш си седеше в люлеещия стол. В ръката си тя държеше 2 повода, прикрепени към розовите бастунчета на близнаците. «Захарни смента!» Едва долетя гласът на мис Калико, тъй като земята оставаше далече под тях. «Тя продаде 100 захарни бастунчета!» възкликна Майкъл, защото небето бързо се пълнеше с ездачи. Невидими копита тропаха във въздуха и високо цвилене се чуваше от всякъде. «Ето е Леле Флоси! Там, над далиите!» извика Джейн и посочи надолу. Под тях яздеше госпожа на средна възраст. Шалът й от пера се развяваше на вятъра, а шапката й се рееше във въздуха. «Наистина е тя!» каза Майкъл, гледайки с интерес. «Ето я, мис Ларк, с кучетата!» И зад плачещите върби излезе едно малко ментово захарно бастунче. На гърба му седеше мис Ларк и яздеше много нервно, следвана от кучетата. Желание, който изглеждаше като куче на колело, се ухили нагло на децата. Андрю жумеше здраво, тъй като от височините винаги му се гадеше. «Тъгъдък, тъгъдък, тъгъдък!» чуваха се галопиращи копита. «Помощ! Помощ! Убийство! Земетресение!» викаше груб, обезумял глас. Децата се обърнаха и видяха господин Тримлет, който яздеше лудо след тях. Ръцете му стискаха здраво ментовия захарен бастун, а лицето му беше станало съвсем бяло. «Опитах се да изям бастунчето!» виеше той. «И вижте какво направи то с мен!» «Изгодни цени! Само една кърфица! Получавате каквото давате!» дочуваше се гласът на мис Калико. По това време небето вече приличаше на хиподрум за конни състезания.
Ездачите идваха от разни посоки и на децата им изглеждаше, че всички техни познати са си купили по един ментов кон. Мъж с шапка с пера яздеше до тях и те разпознаха, че това е един от съветниците. В далечината мярнаха как кибрито продавача галопира на ярко-розово бастунче. Коминочистачът ги изпревари заедно с четките си, които бяха целите в сажди. Мина и сладоледаджията, ближайки ягодов сладолед на пръчка. «Марш от пътя ми! Дайте път! Дайте път!» викаше важен силен глас. И те видяха как покрай тях с главоломна скорост профуча председателя на камерата на лордовете. Беше се навел съвсем ниско над врата на кончето си, сякаш яздеше дерби победителя. Очилата му бяха плътно прилепнали към очите, а кувърчето му подскачаше нагоре-надолу. «Важни пратки!» се дочу гласът му. «Трябва да стигна до двореца преди обяд! Дайте път! Дайте път!» Той ги подмина в галоп и скоро изобщо се загуби. Каква суматоха настана в парка! Всеки се блъскаше с другите. «Ди, кой си ти?» крещяха ездачите. Бастуните пръхтяха като истински сърдити коне. «Мини вляво, никакво изпреварване!» крещеше пазачът на парка, който обикаляше сред тях. Неговото бастунче беше като истински полицейски кон. Пазачът забавяше ездачите с дръжката си и направляваше немирните коне. «Паркирането забранено!» бумтеше той. «Има пресичащи пешеходци, ограничение на скоростта 20 мили в час!» «Нахранете птиците! 2 пенса пликчето!» Жената с птиците се носеше в тръс сред тълпата. Движеше се, обкръжена от бушуващ облак криле, гълъби и скорци, косове и връбчета. «Нахранете птиците! 2 пенса пликчето!» викаше тя и подхвърляше своите ядки във въздуха. Пазачът на парка се качи с бастунчето си към нея и извика. «О, майко, какво правиш ти тук? Трябваше да си долу пред катедралата Сент-Пол!» «Здравей, Фред, момчето ми! Ами, аз храня птиците. Ще се видим за чая. 2 пенса пликчето!» Пазачът на парка я гледаше как се отдалечава. «Никога преди не съм я виждал да прави това, дори когато бях малко момче. Хей, вие там, внимавайте къде се движите!» извика той, когато един ярко-розов бастун прелетя покрай него. Него го яздеха Елън и полицая, които бяха излезли заедно в свободния си следобед. «О-о!» пищеше Елън. «Не смея да погледна надолу, направо ми се завива свят!» «Добре, не дей тогава. По-добре гледай мен», каза полицая, който я държеше през кръста, докато бастунът им меко галопираше. Ментовите захарни бастунчета грееха розово на слънцето. Носеха своите ездачи над дърветата, над къщите, над облаците. Долу под тях гласът на мис Калико ставаше все по-слаб. «Имаме в момента захарни с мента!» Накрая на Джейн и Майкъл им се струваше, че гласът вече не е на мис Калико, а е слабо писукащо цвилене на малко конче от някоя далечна морава. Те направляваха кончетата си между сгъчканите ездачи, поклащащи се върху своите ментови бастунчета. Вятърът плющеше силно по лицата им, а в ушите им звучеше ехо от конски копита. Но за къде яздеха те? Вкъщи за вечеря или към края на земята? През цялото време пред тях, показвайки посоката и правейки път между блъскащи се ездачи, беше фигурата на Мери Попинс. Тя седеше на своя чадър с елегантна лекота. Ръцете й бяха прилежно сложени върху главата на папагала. Гълъбовото перо в шапката й се развяваше под точния ъгъл. Нито една гънка от роклята й не беше не на мястото си. За какво си мислеше тя? Децата не можеха да кажат, но устата й
беше изкривена в малка самодоволна усмивка, сякаш беше изключително доволна от себе си. Улица Черешова се приближаваше все повече и повече. Телескопът на адмирала блестеше на слънцето. «О, иска ми се да не трябваше да слизаме долу!» възкликна Майкъл. «Иска ми се да можехме да яздим цял ден!» проплака Джейн. «А аз искам да сме си вкъщи преди 1 часа. Следвайте ме, ако обичате», каза Мери Попинс. Тя насочи клюна на папагала към номер 17. Децата въздъхнаха, въпреки че знаеха, че няма смисъл от въздишки. Те потупаха шиите на своите кончета и я последваха надолу. Полянката в градината се приближаваше гостоприемно към тях, като малък зелен хиподрум. Ментовите кончета бързаха към нея, подскачайки и лудувайки като игриви понита. Робъртсън Ай се приземи пръв. Неговото бастунче се заби в лехата с трицветна теменуга. Робъртсън отвори очите си и замига. Прозина се, събра покупките и, препъвайки се, тръгна към къщата. Децата яздеха в тръс надолу покрай черешовите дървета. Надолу, надолу, докато тревичките не погалиха краката им и бастунчетата не застанаха прави на поляната. В същия момент чадърът с глава на папагал, разперил като криле черните си копринени изгъвки, се приземи сред цветята. Мери Попинс слезе от него с грациозен подскок. След това тя леко разтърси чадъра си и го мушна под мишница. Гледайки тази спретната, благоприлична групичка, никога не бихте предположили, че те току-що бяха прикусили парка по такъв странен начин. «Ох, какво великолепно яздене!» възкликна Майкъл. «Какъв късмет, че носеше тези кърфици Мери Попинс!» Той се затича към нея през муравата и я прегърна през кръста. «Това градина ли е или панаир?» «Ще ти бъда благодарна, ако ме пуснеш да си вървя!» сряза го тя. «Никога вече няма да си губя настроението! Чувствам се толкова добре!» каза Джейн. Мери Попинс се усмихна недоверчиво. «Невероятно!» отбеляза тя и се наведе да събере захарните бастунчета. «Аз ще си взема моето, Мери Попинс!» каза Майкъл и посегна към кончето си. Но тя вдигна бастунчетата над главата си и закрачи горделиво към къщата. «Но, Мери Попинс, аз няма да го ям!» замоли се Майкъл. «Дори и дръжката му няма да близна!» Мери Попинс не му обърна и най-малко внимание. Без да каже и дума, тя се понесе нагоре по стълбите с бастунчетата под мишница. «Но те са си наши!» оплакваше се Майкъл, обръщайки се към Джейн. «Миска ли Кони каза да ги пазим?» «Не, не беше така», каза Джейн и поклати глава. «Тя ни каза да ги задържим, ако можем». «Ами разбира се, че можем», каза Майкъл твърдо. «Ще си ги запазим, за да ги яздим винаги!» И наистина, гледката на бастунчетата, поставени в ъгъла до леглото на Мери Попинс, беше много обнадеждаваща. Защото едва ли някой, си мислеха децата, би искал да открадне 4 лепкави захарни бастуна. Розово-белите раирани бастунчета вече изглеждаха като част от мебелировката на детската стая. Те се опираха на стената, а дръжките им се бяха сплели, като ръцете на 4 верни приятеля. Не помръдваха. Изглеждаха точно като всички останали бастунчета, чакащи в прашния ъгъл да излязат на разходка със собствениците си. Следобедът мина. Дойде време за лягане. Ароматът на мента изпълваше детската стая. Когато нетърпеливо се върна от банята в стаята, Майкъл пое дълбоко въздух и хвърли любовен поглед на бастунчетата. «Всичко е наред!» прошепна на Джейн. «Но мисля, че трябва да стоим будни тази нощ, за да сме сигурни, че нищо няма да се случи». Джейн кимна. Тя бе видяла тези бастунчета да правят странни неща и знаеше, че Майкъл е прав. И така,
Дълго време след като Мери Попинс излезе, те лежаха будни и гледаха въгъла на стаята. Четирите тъмни форми стояха безмълвни и неподвижни до оправеното походно легло. «Къде ще ходим утре?» попита Майкъл. «Мисля да подкарам кончето към Леля Флоси и да я попитам дали е харесало язденето». Той се прозина и затвори дясното си око. «Може да се наблюдава и само с едното», помисли си, «а другото да си почива». «Бих искала да видя Тимбукту», каза Джейн. «Толкова хубаво звучи». Настъпи дълга пауза. «Майкъл, не мислиш ли, че това е добра идея?» Но Майкъл не отговори. Той беше затворил и другото си око само за момент и точно в този момент беше заспал. Джейн лежеше и предано гледаше бастунчетата. Гледаше, гледаше и гледаше, докато накрая склони глава на възглавницата. «Тимбукту!» промърмори тя сънено, продължавайки да гледа странните форми въгъла. И повече нищо не каза, защото толкова много и се спеше. На долния етаж старият часовник удари 10. Но Джейн не го чу. Не чу и как Мери Попинс се промъква в стаята и се съблича под памучната си нощница. Не чу как мистър Банкс заключва вратите, нито как цялата къща се приготвя за сън. Тя сънуваше чудесен сън за коне и в него Майкъл я викаше по име. «Джейн! Джейн! Джейн!» Чу се настоятелен шепот. Тя подскочи и отметна косата от очите си. Зад силуета на спящата Мери Попинс видя Майкъл, седнал на ръба на леглото си. Той сложи пръст на устните си. «Чух странен шум!» изшътка Майкъл. Джейн се заслуша. Да, тя също го чу. Затаи дъх и в далечината проехтя високо, пискливо свирукане. Звукът се приближаваше и приближаваше. Изведнъж, в нощта навън, се чу писклив глас. «Хайде, захарче! Хайде, бързо крачко! Хайде, бомбонче! Хайде, ментичке! Хайде, не се бавете или ще стане твърде късно! Това е правилото!» Отново прозвуча свирукане, по-ясно и по-силно. В този момент въгъла до леглото на Мери Попинс се чу шум от боричкане. «Тряс, фраз, бум, праз!» И четирите бастунчета едно след друго се вдигнаха и след миг изхвръкнаха през прозореца. Децата скочиха от леглата си и се облегнаха на перваза. Беше непрогледна тъмнина. В небето нямаше нито една звезда. Но над черешовите дървета нещо светеше със странен, неземен блясък. Това беше мис Калико. Тя проблясваше като малък сребърен таралеж, яздейки по небето ментово бастунче. Плющеше с къмшичето си във въздуха, а свирката й пронизваше гъстата тъмнина на нощта. «Хайде, мързеливи кранти!» изписка тя, а четирите бастунчета я последваха с бясно цвилене. «Танцоре, магаре такова, хайде, тръгвай!» Някъде от кухненското стълбище се появи в тръс още едно бастунче. «Това трябва да е на Робъртсън Ай», каза Джейн. «Къде си, късметлийке? Ела, моето момиче!» Мис Калико отново изплющя с къмшика си. От големия прозорец на спалнята на мис Ларк изскочи още едно бастунче, което се присъедини към групата. «Хайде, раирания! Хайде, вихърчо!
Хайде, Шарко, и бързоходецо! От всички посоки се приближаваха в галоп бастунчета. Мис Калико блестеше като звезда сред тях. Дай купито за здрасти, Цветко! Внимавай, Медунко! Който се шляе, трябва да се връща вкъщи. Това е правилото! Тя им свирна, изплющя скамшика си и се разсмя, а те заскачаха във въздуха около нея. Цялото небе беше обсипано с бастунчетата. Кънтеше от галопиращите копита и радостното цвилене на ментовите кончета. В началото те изглеждаха като малки черни сенки. Цветът беше изчезнал от бляскавите им гърбове, но над парка се подаде лунният диск и те заискриха в цялата си красота. Трептяха и блещукаха, галопирайки, а розовите им крака блестяха на лунната светлина. Хайде, кобилките ми! Хайде, жребчетата ми! Хайде, захарни смента! Гласът на мис Калико звучеше мек и сладък от високото, когато тя викаше конете си вкъщи. Пляс! Плющеше към шиката и когато те минаваха в тръс покрай нея, прахтейки и потръсвайки ментовите си глави. Тогава луната изгря. Пълна, кръгла и чиста над дърветата на парка. Като я видя, Джейн ахна и докосна ръката на брат си. О, Майкъл, виж, тя е синя, възкликна Джейн. Тя наистина беше синя. Синята луна пръскаше ярки сини лъчи над парка и над улицата, висеше на най-високата точка на небето и осветяваше като лампа заспалата земя. И точно пред светлината й, като ято прилепи, яздеха мис Калико и нейните кончета. Силуетите им минаха бързо покрай голямата синя луна и блеснаха за момент от нейните ярки лъчи. Ментовите бастунчета се отдалечаваха в блестящото небе. Гласът на мис Калико ставаше все по-далечен и по-слаб, докато накрая тя и нейните коне сякаш се стопиха в лунната светлина. Захарни смента! Долетя съвсем слабо ехо. Децата се бяха облегнали на перваза и дълго мълчаха. После Майкъл заговори. Не можахме да ги задържим, прошепна тъжно той. Тя знаеше, че това е невъзможно, каза Джейн, загледана в празното небе. Децата се обърнаха към стаята и видяха как синята лунна светлина струи навътре. Разливаше се като вода по пода. Мина покрай детските креватчета и стигна леглото въгъла. Тогава пълната, чиста, наситено синя лунна светлина засвети върху Мери Попинс. Но тя не се събуди. Усмихна се с тайнствена усмивка, сякаш дори в най-дълбоките си сънища беше напълно доволна от себе си. Децата стояха до нея, дишаха тежко и се взираха в странната й усмивка. После се спогледаха и разбиращо си кимнаха. Тя знае, прошепна Майкъл. Да, в отговор въздъхна Джейн. Те се усмихнаха на спящата Мери Попинс, после на пръсти се върнаха в леглата си. Синята лунна светлина висеше над възглавниците им и ги обгърна, когато си затвориха очите. Тя блестеше и върху носа на Мери Попинс, която лежеше на старото си походно легло. Явно сините луни не бяха интересни за нея. Затова тя се обърна с гръб към светлината, зави се през глава и се сгуши по-дълбоко под завивките си. И скоро в детската стая се чуваше само хъркането на Мери Попинс.